остава 22-то тук. Защото съм отбор по двама. Добър ден на всички! Ние сме Crossfire Tactics, аз се казвам Антон Хариев, някои от вас вече ме познават. Това са моите колеги Любо, Тоши, Нина. Любо е инструктор по стрелба дълги години, състезател по спортна стрелба, с титли. Добави каквото аз не съм. Да, чудесно. Така че той е основна част от нашия отбор, от нашето семейство. И сме много щастливи, че може днеска да разчитаме на неговата помощ и да можете да попиете от него знания и умения. Това е Тоши. Той е също част от нашето семейство. Слава Богу, че сега също той е тук, защото той по принцип се подвизава повече в Чикаго. Той е специалист по скит и трап стрелбата, което е, ако тези, които знаят какво е и тези, които не знаят, това е стрелба по планици, олимпийските спортове, бил е в олимпийски отбор или в национална стрелба. Стрелбище. Сме много щастливи, че той отново, той е днеска с нас и може също да ползваме неговите знания и умения. Нина е професионален полицейски инспектор. Тя е шеф на група тежки престъпления. Оръжието за нея е като клавиатурите и мишките за вас. Значи той е част от нейното ежедневие. Оръжията, с които ще работи доста сериозно, между другото. Част от тях са правени за доста по-голямо разстояние от това, което ще стреляме. Те всичките ли бяха начали. Но не приемайте лично забележки, тъй като са сериозни оръжия, в смисъл отговорно е. И за това ще стремим да сме максимално, както се казва, сейфти около вас. Искаме всички да здрави и щастливи общо взето. Много вълнуващо, с всяко ново оръжие си има различни специфики, различен кат, различен сила, различен звук. Удоволствието е 6. Прекрасно, отстрани изглежда, сякаш правиш нещо, кой знае какво, вече се застанеш, много по-леко се усеща, хората се знаят работата.
Добре, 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 добре,